Здравейте, скъпи приятели, с въпросите от нашата електронна поща. Мерди Младенов пита защо Бруно Сена не успя да се задържи във Формула 1 за по-дълго време. Бруно Сена не успя да се задържи дълго време във Формула 1, просто защото резултатите не бяха тези, които мнозина очакваха, че ще постига някой с името Сена. Аз няма да забравя един мой разговор с него, който беше доста дълъг, пространен за цялото развитие на неговата кариера, за помощта, което името му донесе в неговия път в автомобилния спорт, естествено и за негативите, които трябваше да понесе, защото всички очакваха много повече от това, което в крайна сметка той успя да постигне. Според мен основната причина за това Бруно да не успее и във Формула 1 и след това в Формула Е, е до някъде начинът, по който е формиран неговия характер, факта, че той в крайна сметка беше много-много далеч от мотивацията, която трябва да има един пилот на супер високите нива в автомобилния спорт. При него, тъй или иначе, нещата се получаваха в годините, да, не без труд, не без бързина, но по един различен начин от този, който, примерно, изведе Хамилтън до върха или Деймън Хил дори, ако щете. Така че, мисля си, че просто Бруно притежаваше доста добри качества, продължава да ги има, разбира се, в състезанията за издръжливост, но не е онова, което света очакваше, пак казвам, от един Бруно Сена. Така че това беше факта, както се случи и с Нелсиньо Пике, впрочем, който постигна и по-добри резултати в някои другите състезания, но в Формула 1 изискванията са толкова тежки, толкова строги, че просто всяко колебание, всеки не толкова добър резултат веднага се отразява негативно, и когато натрупаш в рамките на един сезон, на два сезона не особено добри резултати, когато започна да ти анализират обиколките, примерно тази зима се говори също много за Кубица, за това как по един или по друг начин се анализира всяка негова обиколка с типа гуми, колко продължително е била серията, какво е постигнал, за да се вземе решение дали той да участва отново в Формула 1 или не. По същия начин се анализират резултатите и на пилоти като Бруно Сена. Примерно, спомням си Серхио Перес, как беше освободен от Макларен, просто защото в една серия от обиколки в Абу Даби, в последното му състезание като пилот на Макларен, той беше много под нивото, което се изискваше от него, така че тежко е в Формула 1. А Бруно Сена, в крайна сметка, пък се превърна в един отличен анализатор на спорта, в един отличен посланник на спорта като цяло. Благодаря за вниманието, ще бъдем отново заедно скоро.